Здравейте, играчи! Днешния клип ще анализираме моят отбор. Ще си ги анализираме един по един и ще се питам и ще се консултирам с вас кой да взема. Вие давате понякога добри мнения. Специално за Гризман съм изключително доволен, че сте ми го дали като идея и съм го взел. На Food Champions направих 16 победи. Това е положението. Много мачове биха с по един гол разлика. Много мачове ме обърнаха. Продълженията ме биха, но просто 17-та не мога да направя. Не мога и не мога. Моите приятели е ге, имаме някои с 25 тука. Абе, имаме играчи, които са си машинки и си ги правят. Брат ми има, какво имам брат ми? 14 победи има брат ми. Стас със сребърен отбор си влезна в голда без проблеми, му остават цели 13 матча. Не знам дали сте гледали стрима, но беше супер яко между другото. Нека сега да анализираме моят отбор. Какво можем да му подобрим? И аз ще ви кажа какво мисля за него. Накрая ще коментираме нападателите. Първо почваме от вратара, Тер Штеген. Изключителен вратар. Не подлежи на обсъждане дори да го променям и да го сменям с друг. Менди. Той ми е нов играч. Имам две уикенд лиги с него. Преди това беше Ернандес. Ернандес се справяше перфектно. Ернандес, който е от Милан. Перфектна карта, но нямаше същото кемистри на Канте. Убиваше ми кемистрито на Канте. И затова играя с него. Някои от вас препоръчаха Менди от Реал Мадрид, но и той убива кемистрито на Канте. Трябва играчът да е от висшата лига. Варан. Съм много доволен от Варан. Не подлежи на обсъждане и неговата промяна. Виждате, имам Пике, карта 90, но си използвам Ленгле. Ленгле е по-бърз и си поправя грешката, когато направи грешка. Пике като направи грешка, не може да я поправи. В единоборствата е изключителен. Може и да не направи грешка, но направи ли грешка, не може да си я поправи. Ето тук имам колебания по въпроса с Капа, защото той като направи грешка, не може да си я поправи. Неговата физика е добра, но вие препоръчвате Семедо, дори голд картата на Семедо. Твърдите, че е по-добра някой от вас. Дали е така, не знам. Семедо има по-слаба физика, но е по-бърз, по-повратлив и може би по-лесно би си поправил една евентуална грешка. Канте не сменяем в моя отбор. Най-добрият ми играч, просто никога няма го смена, освен за по-добър от него, друг Канте. Артуро Видал. Тук има какво да се желая. Тук определено има моменти, в които той губи единоборства и после не може да си поправи грешките. Него винаги го сменям за този играч, който ми се падна и всъщност играе много добре. Торсби и от него съм доволен, но Егестен влиза много добре на мястото на Видал. Кинсли Коман му свикнах. Евентуално ако взимаме някой, мисля за един Стоичков тук. Едно ляво крило Стоичков с 90, но за сега нямам пари. Ай, свикнах на Коман. Не ми трябва друг, като че ли. Талвин и с него свикнах, той е от SBC, скъп играч ми излезна. Но съм доволен и от него вече. Когато не съм доволен, пускам Дембеле. На атаката мога да ви кажа, че Стоичков 8-7 направи същата уикенд лига, каквато направи Килиан Мбапе. Те имат по 21-2 гола за 23-4 мача и мога да кажа, че от Стоичков не съм по-малко доволен, отколкото от Мбапе. Разликата между Стоичков и Мбапе е такава, че всеки, който ме бие, винаги има Мбапе. Аз направо съм комплексиран и депресиран, когато видя Мбапе на среща. И като си го имам в своя отбор, имам си едно самочувствие, доволен съм си, спокоен съм си и някак си излизам така сигурен, че съм равностоен на тоя отсреща, пък дори да има и Меси и Роналдо. Просто като имам Мбапе, чувствам някаква сигурност. Но като имам Стоичков и като вкара Стоичков, чувствам някаква гордост, която е също уникална и просто не знам. Може би пак да си върна Стоичков или да наблегна на едно Стоичков ляво крило и един Мбапе, това да е във времето, но ми трябва кинти да събера, сега нямам. Тук за резервите мога да кажа, че Лукас Моура, когато влезе, ама никога не ме разочарова. Той е също жесток играч. При 4-2-2-2 схема влиза и винаги ми помага. Сега ще видите след малко и статистиките им, но тук си бях по-доволен от Ернандес, колкото от Менди, но нямам друг вариант, за да ми е 10 кемистрито на Канте. Аз ви ги показах във футбина, че са разместени, естествено не игра така, не съм идиот, всички ме поправихте, но просто във футбина съм си ги разместил. На мястото на Капа се чуда дали една Семедо голд карта за 4-5 хиляди дали би била по-добър вариант или полезен. Капа има и по-добра карта от там, но не ми се дават към 200 хиляди за бек,
Въпреки, че за онзи Ернандес бях дал, той е много добър. По въпроса Видал, тук съм под големи колебания. Дори клипа ми е главно заради това. Просто не знам кой да взема. Гледах и Коне. И Коне обаче повече офанзивни качества. Си имаме Гризман, който ги има и офанзивни качества. И не знам какво да правя. Не знам какво да правя с отбора. Ако имате предложения, пишете. Пишете коментари. Хубаво е, полезно е да има още някои мнения отгоре. Относно отбора ми, Сол Кембъл го използва 7 матча, мога да ви кажа, че не бях добър с него, не му бях свикнал явно. Тер Штеген, виждате, 4 асистенции. По Стоичков имам един гол и една асистенция, направена от Тер Штеген, а към Мбапе имам цели 3. Рита я и там нашия отпред тича, вратара не може да стигне и гол. Прехвърляме го и гол. Гризман изключителен. Просто съм благодарен на хората, които ми даваха съвет за него. Аз много пробвах. Погба, кой ли не там 10 човека изредих да ги пробвам, И Гризман просто тази златна карта, която може на някой да му се стори обикновена, но на мен ми се струва изключително топ карта. Въпреки, че според някой е бавен. За мен не е бавен. Машина е с Хънтър, 189 мача, 101 гола, 70 асистенции, вадиме постоянно и в Фут Чемпионс и от всякъде. Канте, най-добрия за мен, не го коментирам. Най-добрия за мен. Талвин му свикнах, така вече има 10 гола, 9 асистенции. Беше ми много трудно в началото, като си свикнал с един играч и повратливостта на Дембеле и после с друг ти е трудно, но свикнах. Ето го Мбапе, той има един матч, в който няма гол за Division Rivals, така че има 22 матча в Weekend Лигата, 21 гола и 17 асистенции. Всичко беше със същото представяне, може би да бяха с по-малко асистенции, не съм сигурен. Артурито Видал на пръв поглед ефективно си има, но Губи единоборства и после трудно си поправя грешки. Кинсли Кома му свикнахме вече, така че и от него съм доволен към момента. Торсби влиза като резерва, 1 гол, 2 асистенции. Егестейн влиза като резерва, 2 гола, 2 асистенции. Ленглет си е много важен за мен също. С колебания, разбира се, дали да е Пике, дали да е Ленгле. Относно Варан, колебания нямам. Варан играе винаги. Ето го Лукас Мора. Винаги е резерва. Влиза да помага. 62 мача, 35 гола, 25 асистенции. Какво повече да иска човек? Той за 60 мача, всеки мач допринася за гол. Супер е! Ето го Дембеле, той си ми беше един от първите играчи и от него съм си доволен да ви кажа честно. Има мачове, в които той си излиза като титуляр. Менди, 73 мача, 2 уикенд лиги и няколко Division Rivals. По-зле от Ернандес. Със сигурност е по-зле от Ернандес. А от Менди, който от Реал Мадрид, доста голяма повратливост, доста така готин играч, кефи ме, но, както казах вече, с Канте не ми се вписват, а Канте ми е най-важният играч, не искам да е на 8 кемистри и всъщност не знам какво да правя с този пост. Други, кой да ви коментирам, ето го Капа, тук имаме съмнения, тук имаме колебания, Капа доста често излизал на стрелкови позиции, един гол не е вкарал. Абе, общо взето не съм толкова доволен от него, колкото от другите ми футболисти. Също така от Видал не съм толкова доволен. Ами това ми беше отбора, приятели. Не знам какво да правя. Да ви пусна ли едно мачленце да си изгледате, така да си имате. Айде ще ви пусна едно мачленце. Аз съм 6-та дивизия, мисля, бях в 5-та. Но тук давам на приятели да игра, той ден игра. Един приятел тук биха го като кученце. Няма да използваме или да използваме едно фитнесче. Айде ще използваме едно фитнесче. Ние нямаме фитнесчета, бе. Айде да изпробваме отбора, да видите. Вие сигурно повечето от вас имат далеч по-добри отбори, знаете, в Weekend Лигите с какви отбори се падам направо. Ми става лошо, като ги гледам и кони. Но, този отбор е по-слаб от моя. Но какво да ви кажа, доволен съм от отбора. Аз не съм такъв да променям 10 играча тази седмица, примерно както брат ми променя, той се променя нещо. Аз си свиквам с този отбор, играя си с него с един играч 200 мача и си свиквам с него и не ми се дава после. Дам ли го с новия ми е трудно да свикна. Такъв съм си. Кеф си ми е да си свикна с отбора, обаче Мбапе и Стоичков веднага се вписаха в този отбор и просто тук имам големи колебания. Искам и двамата да използвам. Но за сега нямам пари. Накрая сигурно ще си взема един Стоичков 9-2 и Мбапе ще почива. Но сега имаме Килиан Мбапе. Дайте да видим дали можем да играем. Ето го, Канте веднага си пресича топката. Той си знае работата.
Тук е спокойна играта, успокояваме играта. Аз на момента играя бавно, така е. Food Champions се изисква такива игри понякога. Игри на търпението, така им викам аз. Гледайте сега какво прави Канте. Ето затова ми е Канте. Отнея ми топки, а пък какви важни голове ми е вкарал. Аз го пускам директно във войната. Директно да ги гони, да ги насекаде. Селектирам си го, него и ето. Най-великият играч в FIFA. Който си няма Канте, си няма нищо. Това е моят коментар. Нямаш ли си Канте, нямаш си отбор, брате. Гризи опитва удар. За сега сме разконцентрирани. Сега не мога да ви покажа 100% от себе си. Но така да ви анализирам отбора си. Да ви покажа какво значи Канте. И Гризман също ми е много полезен и ефективен, между другото. А Мбапе след малко ще се разпише, то е ясно. Защитата не ми е под напрежение, да видите как някой от играчите... Ей, искам да минем през всички, батко. Да бе, ще минеш, пламе нема, батко. И Варане е много така винаги на място. Там трябва Гризи да бележи. Той Гризи си ги бележи и без напрежение. Той си овладее тая игра без... Ело тука да се израдваш на камерата, чичо. Айде. Той Гризи си ги владее нещата. Трябва да видим защитата под напрежение, да видите как реагира. Основно Капа и Менди. Мисля, че те са така леко проблемните. Въпреки, че тука си го оставихме яко, но тук си беше моя грешката, не на играчите. Канте ще я вкара ли? Канте можеше да си направи каквото си иска, ама би по-рано. Талвин, за къде да бърза? Я му бави тука. Оп, така се трябва да контролираш играта. Ето Капа сега. Ако той стигне, Капа няма шанс да реагира. Но Терштегер е машина, сам си ги прави. Капа като че ли му липсва скоростта и... Някаква повратливост такава повече. Талвин. Мбапе. Талвин, нямаме нападател. Сега ще дойде Мбапе от нищото и ще го направи пастет. Не можахме, батко. Момчето се бори. Първото полувреме завършва. Имаме... Не имаме удари. Кво имаме? Пет удари имаме, ама... То пичага има само един. Е са накрая, къде се пропукахме. Айде видим второто по време, дали ще можем да направим нещо. Канте, Мбапе, Канте, Гризи, Гризи е желязо. Ето това е Ленгле. Направо не му даде шанс. И сега пускаш към Мбапе и той си ги знае нещата. Не я вкара, ама Коман е машина, бе. Коман търчи яко. Кинсли Коман. 2 на 0 си ги правиш без напрежение. И сега, понеже сте пичове, трябва ви покажа... Видяхте, от видео нищо не видяхте, така или иначе. Ще пуснем това момче, Еге Стенли, как се казва, и аз не знам. Който е пичага, голем пичага, между другото, играе. Като че ли Канте ще си го върнем CDM и ще си сменим формацията на 4-2-2-2, за да си пуснем там Лукас Мора. Това значи, че трябва да се решим от един... А, това се отказа. И това е, приятели, видяхте. Не видяхте Лукас Мора, но ви казвам, че и той е машина. Ако имате колебания, дали да го вземете и сте с английски отбор. 150 000, мен ми се падна от червените карти, така че аз съм изключително доволен от него.
Взимайте го смело, продължавайте напред и те така, ще се видим пак. Аре, чао! И между другото, долу имаме членства. Ако искате да членувате, да подкрепите канала и да ме зарадвате, така да се каже, членувайте! Ваша е волята! Чао, до нови срещи!